Добро утро. Виждате лицето му осветено така, защото този изгрев е уникален. Батерията на телефона ми свърши. Много исках да го кажа. И се включвам отново от другия телефон. Вижте за какъв изгрев става въпрос. Толкова красиво. Здрасти, отново сме на вълна HelloFresh и много набързо искам да ви покажа какво пристигна. Оп, кришната лампа. Момент. Ето. Аз вече го отворих. Имам отново подарък шоколад. Имаме Veggie Bean Chili, вегетариански неща, индианско, пак вегетариански някакви. Тук имаме малко паста с джекон и мексикански стил телешко. Добре, ето ги пакетите, както винаги знаете как изглеждат. Тази вечер няма да готвя, защото ме мързи. И майка каза, че вечерям някъде навън, така че аз почаквам да се прибере, ако иска нещо лекичко, утре готвя. А, исках да ви покажа, много яка чаша си взех. Прага. Много яка. И още една, още по-яка. Алиса в страната на чудесата. Много готина чаша. Аз съм много голям фен на чашите. Ако не знаете какво да ми подарите, чорапи, подобна чаша, свещ. Да, това е. Чорапи, свещ, чай, също така, много готини чай, го обичам. А бе, много съм лесна за подаръци, така че... как си просто подарък? Как си приличам езички разкиня? глупости. Не са глупости. Абе, глупости са. Ще видим. Аз какъв съм бурсук и то влиза и ми вика, как си и аз. Добре. Ми носи цветя и аз подскочих. И викам се бърсам, аз съм най-щастлива на света. Любимите ми цветя, четвъртие. И да. На лекар съм и трябва да дам кръв днес. На най-любимото си място за хамбургери съм. И сега се поръща клиент. Тя е там някъде отзад. Ето е моето любимо място. За първ път обаче виждам, че има патици. И то не само една. Е, много яко. Оле, как плуват тия под водата. Оле, Боже. Оле, за първ път ги виждам как плуват под водата. Е, че яко, как ги хванахме. Оле, хора, вижте как плуват тия под водата. Само не си изтърва телефона, че стане супер яко, яко видео. О! Ай, стига, бе! Много яко! А
Те доста дълго издържат по вода, между другото. Оле, колко са красиви белички. Белички с нещо зелено им отзад на шията. Добре, мега яко беше. Изкепих им се доста. Я да пробвам да зумна. Ех, че се бързи. А, здравей! Ето, вижте кой е там. Тюленчето, видяхте ли го в средата на кадъра? Знаех си, че ще видим тюлен, след като видях, че кораба пристигна. Ето, онова корабче так му пристигна и те обикновено идват да изчака да им дадат някоя риба, която се е заклещила в мрежата и последствие ги почистват мрежите. Ето тук някой вече почиства мрежите и им подхвърлят някоя друга рибка. Хе-хей! Красавец! За първ път го виждаме така в цял ръст и отблизо. Обикновено си подават само носленцата. И това беше яко. Много хубава сутрин. Ще го поизчакам още мъничко да видя дали ще се покаже някъде по-наблизо. Тя мързеливци, те изобщо не искат да се гмуркат. Опс, толкова. Здравей, ма ти си огромен! Здрасти! Аз на всички махам. Здрасти! Здравей! Много си хубав! Ех, че голям, дебел! Здравей! Още една главичка. Здрасти! Етки, те са два. Оле, много яки. Какви са дебели мазни за зимата. Хай! Хе-хей! Дебело дупе! Какви сте глизоти? Каква си глизотия ти? Хе-хей!
на Андрей. Хай! Здрасти! Какъв е готин! Оле Боже, много як! Здравей! Оле! Какви са готини двамата! Какви са дебели обаче, лято не бяха толкова дебели. Но за пръв път наистина ги виждам така толкова отблизичко и толкова спокойни. Обикновено се крият. Хей! Здравей! Хай! Хай! О, още един ето там. Браво! Ето къде пристига. Ето го. Ето го другия, къде е. Къде има главата, там си почива. Здрасти! Гмурни се. Много яка сутрин. Много се скефих. Наистина много яка сутрин. Много се скефих, защото не ги бях виждала така от тези обикновено. Наистина така да мъничко само или през повечето време се гмуркат. А сега ето там. Дава риба и ето там стана боя. Обаче тюлените пропускат, защото птиците са много нахални. И много гладни, най-вероятно. Те се опитват да им дадат на тюлените, обаче птиците им са много бързи. Ето сега. Какво е това с комари? Изглежда, че ами, е по-друга. Thank you.
така. Влезла. Ох, Боже! Легла малко ти. Оле! Как си, мама? Ей, бомбон! Could it be different? Cause the night's so